наречената волна програма. Един бонус лично от мене. Съваните фенове на дрифта, които все искат така малко да се раздвижат и да повикат за тия момчета. Всички да се прибират на обявяване на резултатите. Надявам се, въпреки че организаторите ми го забраниха, на вас да ви е харесало, на мен да отиде комарара. Ще ремонтирате после. А те ще се плащат паките да се боят, така че... Така ли? Какво ме интересува? Това беше един голям таратор. Песен от мен за вас. Ли си пуши вътре в колата, тя цялата минута дим, гуми, ще се палят цигара. Безсмъртен. Ай, чу.